И какво става, хора? Аз съм Христо и днес ще да играем Shadowgun. Е така. Ех, че се вижда. Е така. Аз трябва малко го спрям пауза. Добре, сега, почваме. Не, откъде си добър? Това е нещо от сорта на CSGO. Какво? Как па го нацелих? Е, късмет. Чакайте. Чакайте. Хап. Добре, бе, пъти. И аз съм килнал. Кой съм килнал? Кил 4. Умирания. Много умирания. Как му убил този от там, бе? Бати хака. На плюс телефон. Мокни, бе. Остава много малко време. 4, 3, 2, 1. И този път съм завършил на 8 място. А преди бях се на 9-то. И вдигнахме ранг. Втори. Осмо място. Добре, почваме. Нова игра. Добре, това ще е Shadowgun, една поредица. Е, сега тук 100% ще е някой. Ара, пъпеш. What the fuck? Какво по дяволите стана? Да, ви харесва новото парите на гейм. Гон! Томас Фразове! Бе, пеленгатор! Сега убиеш ли ме? Не, аз я почнах от преди малко. Така че... Не съм много бърта игра, не знам много какво се прави. Е, ти си ми... Ето тук. Ей тук. Къде бе? Кил. Аре, дай. Давай. Дабл кил, дай. Е, бати скъпаното. И още не съм килнал. Как? Аз съм... 2 кила. Не ви препоръчвам тази игра, обаче за телефони с малка памет. Оу, мале! Толкова килнах. И то жестоко. Ай, дабл кил! Дабл кил! Та, видяхте? И аз го килнах. С бомбата. Ами, добре, за сега сме на 6-то място, да му го задържим. Не, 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 не,
да, това беше в главата. Не, честно. До носа ще да сме на 6-то място. Оф, не видях. На кой бях? Не знам, не видях. Но преди бях на 6-то и исках да го задържа, ама... Де, моля се, умолявам те, не ме стреля. Трябва ли? Да, има уби. Ти се молиш, молиш, ама... Да, на 8-то място, бати кръг. Е, поне си на 12-то. Да, 12-то. На 8-то пак не е задоволително. Айде. А ти като ги убиваш, дава ли ти нещо? Да, пари. И експи. И после с парите си купуваш... 8-то място. What? 8-то? А то направо ме центрира. Е, какво искам? Все пак съм нов. Да, гледай са тук. Мале, какво ме ле става? Е, са то килнат. Килнат е просто от мен. Килнат, каза го. А тъй. Ах, мама ти, да не ни спасувам. Не дай да говориш такива неща, не дай, дай. Да, какво? Он взима 5 кила, вижте. Опа! Видяхте? Шта кила? Да, 9-то място. Yes! Готово направих кафенето. Давайте тук са при батка. Да ви цуна сладка. Аре! Коко! Какво беше това? И сега ще ви фръкна една бомба. Аз там ги видях, ама... Не вярвам, съм ги учил. Един ме приятел му виках Алекс Кеца. Защото се ноше се... Носеше кецове. Бате бъгнатото едно. Някой има зад мен май. Не, чу. Громна. Девето място. Стига да е. Не искам 9-то. То, как ме центрира така, бе? Пак на 9-то. Само на 8-то. Добре. Това мисля да е всичко от този клип. Надявам се, новата ми поредица ви хареса. Чао!